Брат ме, обичам зеления фейс, обичаме го шивания пейпер чейс. Кучката ми цялата в уиби, лъха на монталя и са бахти извратения фейс. За тия всички путки ще ми трябва рейс, на жена ти фейса ще му сменим интерфейса. И пръснем дисплей панел, ама става мърша май ще трябва слоу кейс отгоре на кейса. Клейса, на лати гъба некролози, от живота зума съм свръх този. Ели мон да, те ти прати рози, устата и запушвам и си вода монолози. Фаем гета, ески, емки, сменя пози, питай я при кой обича да се вози. Питай който шунирал е коленца, споко кай ще извън еспресото от мози. Я не ми се прави на Кардашин, все едно ми е дете, така ще я предашим. Само като влет у нас и не мога да изглед, се носа по домашен. Телевизора в главата PlayStation, генгста, нема изгостейшън. Никой с никой не се вижда, брат ми не гейш, ти го фърлят да локейшън. Повече клипове от Ditation, ма го ги качам, бата сигурно ще ги сварят. Трябва ги качим от Pornhub Nation, ама ние го криеме, а те се хвалят. Брат се намърша, викам 10 бутилки си, такива ни ме не обикалят. На БГ трапа питам кой е кралят. Да се видим, брат, пак така. Ей, кога успя, брат ме, кай, как така? Телефона ми прегрява, брат ми, чак така. На нашото място долу, знаеш, пак така. Да се видим, брат, пак така. Ей, кога успя, брат ме, кай, как така? Телефона ми прегрява, брат ми, чак така. На нашото място долу, знаеш, пак така. Правят се нощни засечки, пак се чертаят отсечки. Бонус за тонус, северен полюс, белите мечки. Много силен тип, не е някакъв измислен вип. Да, виж са къв си вип, ма е бента и правим клип. Без да искам и набарахме с 5 типа. Без да мислим и прекарахме по 5 джипа. Слага стрива, няма стига, много лев има. Стяга вдига, няма стига, много секси ма. С жените слиза, с вратите влиза. На парите прави призма, не знае криза. Излагате са, гледайте са, всички смеем ви са. Фули барат, две скива ги, кът извънземни са. Да се видим, брат ми, пак така. Ей, кога успя, брат ме, кай, как така? Телефона ми прегрява, брат ми, чак така. На нашото място долу, знаеш, пак така. Да се видим, брат ми, пак така. Ей, кога успя, брат ме, кай, как така? Телефона ми прегрява, брат ми, чак така. На нашото място долу, знаеш, пак така.